Какво се случва с тялото ти, ако правиш по 10 000 крачки всеки ден в продължение на 90 дни? Първи ден проверяваш си телефона на обяд и си едва на 2000 крачки. Осъзнаваш колко малко всъщност се движиш. Прекарваш обедната почивка, обикаляйки в кръг из паркинга като луд, само и само да наваксаш. Ден 7. Краката ти се усещат различно. Не схванати, а просто живи. Спиш по-дълбоко вечер, защото тялото ти вече е наистина физически изморено, а не само психически изцедено от зяпане в екрани. Ден 14. Храносмилането ти се подобрява осезаемо. Ходенето стимулира движението на червата. Ходиш до тоалетна по-редовно, отколкото от години. Подуването намалява. Панталоните ти вече стоят една идея по-добре. Ден 30. Качваш се на кантара и си свалил близо 2 кг, без изобщо да променяш храненето си. Пулсът ти в покой е паднал с няколко удара в минута. Следобедните сривове в енергията почти са изчезнали. Ден 60. Стойката ти се е подобрила, защото коремът и стабилизиращите мускули работят постоянно. Болката в кръста, която си мислеше, че е от матрака, изведнъж я няма. Ден 90. Изследванията ти излизат и докторът забелязва подобрения навсякъде. По-ниска кръвна захар, по-добър холестерол, по-ниски маркери на възпаление. Не си пробягал нито километър, не си вдигнал нито една тежест, просто си ходил. Най-простото упражнение в човешката история тихо е променило цялото ти тяло, без дори да усетиш как се случва.